Здравейте на всички! Днес ще играме Майнкрафт и си инсталирах един мод, който е супер як и сега ще ви го покажа. А именно в днешното видео ще бъдем фермери, колкото странно да звучи. И както виждате тук до мен, където пише Coin, виждате колко пари имам, които се набавят по следния начин. Трябва да копаем в шахта. И после ресурсите, които сме изкопали, може да ги разменим за койнове, с които после може да купиме разни неща. Примерно така. И сега би трябвало, където е Room 2, да е наша. И да, ето вече е наша. Тази стая. И нека да легнем да спиме. Ако искате да продължаваме с такива модове, то нека да събереме 130 абонати, защото канала ни вече почва малко доста бавно да расте и съм малко хремав. Така че обещавам, че ако събереме 130 абонати, то задължително ще изтегля още модове, които ще са доста по-интересни. Но тук може да си имаме кирики, а пък от тук да си разменяме разни неща. Примерно, вижте, имам желязо и ето тук разменям и както... Що то не иска да става? Я да видим. Ако вземем едно такова, то би трябвало да стане. Добре, имаме достатъчно монети, така че нека да повърнем след този. И си взимаме нещо за ядене. Сега предлагам да отидем на фермата, или по-скоро да разгледаме, защото не съм го разглеждал. Морков. Добре, си имам 4 пшеница. Така че, нека да видим къде. Така. Готово. Аз имам и захарна тръстика. Къде ми е sugarcane? Или както така sugar. Къде е? Добре, предлагам просто да... да, ето. Както виждате, сега ми се увеличава баланса. Нека видим тук какво има в ето тази. Тук няма нищо. Ето какво има. Тук ще си купиме моркови. Семена си нямаме такова. Предлагам да взема от всяко по едно. И да отидем да ги засадиме. Добре, хора, вече сме на фермите и реших да си купа Netherite мотика, с която вече да засадиме нещо. Това е семена, картофи, цвекло. Добре, нека да засадиме и такова и диня. Така, тиква и диня. И моркови също. Може би. И проблем да го... Айде де. Защо са така тогава? Хора, аз така и не можах да разбера как се засаждат тия неща в Майнкрафт. Така,